Здравейте, господин Данков. Първо, честита победа. Искам да ви задам няколко въпроса. Първият от тях е какво искате да кажете на хората, които гласуваха за вас в днешния ден и съответно на хората, които не ви подкрепиха? Искам първо да кажа много благодаря, да кажа, че съзнавам отговорността на поста, с който се натоварям да представлявам. Да кажа, че за мен са най-важни хората, които са в нашия град, в селата, хората, които формират брутния вътрешен продукт на нацията, щете младите хора, които трябва да бъдат добре обгрижвани както в детските градини, така и в училище, така и в прогимназиалните курсове. За мен са най-важни хора. Инфраструктурата е на второ място. Инвестицията в хората, това ми е един от приоритетите в управлението, в образованието, в опазването, в социалните дейности, в реализацията на работещия човек. Това стои в основата на всичко. Добре, благодаря. Вторият ми въпрос е какво ще бъде първото нещо, което ще направите като кмет на община Дупница? Ще държа да се запознаем с реалното финансово състояние на общината, това, което има общината регулярно споделени разходи, и то е свързано с текущи задължения. Ще бъда човек, който ще бъде радетел за приемственост в работата по проекти, които са в процес на изпълнение или бъдеща реализация. Наред с това ще бъда и онзи, който ще иска да види това, което заявявахме в кампанията като качествено изпълнение на проектите, как ги изпълняваме. Където се наложи да направим ревизия, ще направим, но едно от първите неща ще бъде работата в стабилизиране на ВиК дружеството. Добре, благодаря. Следващия ми въпрос е имате ли готов състав, който да ви помага в управлението в лицето на заместник-кмет? Ще направите ли промени в състава на общинската администрация и как ще успеете да направите така, че да повишите обслужването най-вече по отношението на самата администрация към гражданите? Категорично отношението на администрацията към гражданите трябва да бъде друго, да се подхожда с необходимата доза уважение, с разбиране, защото всеки едно неблагополучие в нашето самоуправление минава първо през работата с общинската администрация. Няма да има категорично чистки по начин, по който не е първоморален, не е човешки, ако щете, но там, където има пропуски в звената, там, където някой не може да защити своята работа, ще поискам това да се коригира. Що се отнася до позициите на заместник-кмет, секретари на община, това изобщо не е мислено. Предстои колективните органи на партията да вземат такова решение. Разбира се, с преговори с нашите коалиционни партньори, представени в Общинския съвет, за да може да формираме мнозинство. Добре, благодаря. И може би един от най-важните въпроси сега, като сте кмет на община Дупница, ще отворите ли общината за гражданите на Дупница да могат да влизат в нея? Така наречената въртележка или там ротативка, някои казват, ще бъде премахната. Достъпа ще бъде отворен за граждани, за да може всеки, който има възможност и иска да се срещне с администрацията, да го направи. Не смятам, че работата с прегради в общината ще трябва да се случва. Напротив, съсредоточаването на работата в фронт офиса трябва да бъде с предимство, но категорично прозрачност в бъдещата ми работа ще бъде един от основните критерии за следването към. Добре, благодаря. И последен въпрос. Ще успеете ли да работите заедно с този шарен общински съвет, който влезе? Мисля, че там има мислещи хора, които ще следват своите предизборни обещания в кампанията и ще се умеем да формираме работещи мнозинство. Добре, благодаря ви много и отново честит победа. Благодаря аз.